Здравейте хора, аз съм GamerBG и днес ще играем Майнкрафт. Направил съм си един сервер на Creative. Така ще направя нещо подобно като градче. Първо ще направя една дървена къщи, направени от дърво и камък. Ами аз ще правя от камък. Първо така място, че ми бъга 3, 4, 5, 6, 7, така. Сега така ще качим. Така метка ще качим. Нещо подобно като блок. Сега това е готово. Подът ще бъде от такива слабчета. Аз така ги правя обикновено. Кокошке, махай се, правя клип. Опа. Сега напишете ми в коментарите на този клип как да това смисъл какво да правя още в този свят. Какви неща още да правя. Защото аз сега сещам къщи, пешеходни пътеки и такива неща. Само това. Ще направя една къщичка. Чакай се. Буп. Да, защо не дойде тук близо? Много лаги. Извинете, че на мен толкова много ми лаги, просто телефона не знам на нещо ми лаги. Такам. Качваме си и так. Чекай се. Много лаги! Това като ги направим, чакайте на едно слабчко. Трябва да е там. Перфектно.
Полиците тавана са такива. Идеално. Първо, тук малко ще осветим, защото е пълна тъмница. Защото на мен ми е пълна тъмница. Скоро не е тъмница. Опа. Нещо съм забъркал. Да. Трябва да сложим вода. Сега добре изглежда къщата за сега. Ще ни трябват. Опа. Извинете, обърна ми се. Айде. Екранчето ми се обърна, извинете. Да стори така. Ще има по 3 етажа всяка къща. Ще има много къщи, ще има и букове. И това е къща. Ще има 4 къщи. И да помислим. Абе, ще видим. Опа. Тук още едно. Камъче. Скучно ми е. Извинете. Извинете, че не говоря толкова много. Просто... спри за екрани. Извинете за екранът. Постоянно ми се преобръща. Ще направим това нещо. И ще се редува. Едно е такова и едно е такова. Започваме от това. Стига да. Тук е лесно да построиш тази къща, дори на survival и на creative. На creative е по-лесно обаче.
Защо винаги слагам на грешни места? Престани най-си. Стига си ми бъгало. Ай, моля ви, кажете ми на коя игра да играя, защото аз снимам сега само на Терария и на Майнкрафт. На никакви други. Напишете в коментарите на ето клип на какви други игри да играем. Да играя и да пускам клипове. Аз мисля да пускам клипове на Happy Wheels, ако някой знае тази игра. С едни избираш и човечета и трябва да минаваш едни нива. Това нива, за да оцелееш. Ако не оцелееш, се разплюкваш. С такива кървища и подобни неща. Престанете. Постоянно ми се обръщаш екрани. Така. Ще направя ето и мисля, спирам клипа, защото много дълъг стана. Не знам, ще видим. Така, перфектно. Вижте къщи. Къде е вратата? Господин врата. Ето. Вижте къщурката. 2 етажа. Перфектно. Сега започваме с детайлите. Защо ми се обръща постоянно телефона? Чакай малко. Секунда само да си взема детайлите. Извинете. Да видим. Стълби ще ми трябват. Ще ми трябва и гравел. Ето и стане вместо гравел. И факт. Извинете, че си обърнах телефона. Да искам да си го изпусна. Сега. Пак ли бе? Още ни трябва ти прозорци. Престани най-сетен телефон е панели. Така. Овца, що гледаш през прозореца, бе? Къде си папарак? Опа. Папараците ни наблюдават. Хакерите се включват в телата на овцете и ни наблюдават. Шум се. Пак те овца. Така. Слагаме на горния етаж прозорците и май свършваме. Това ще бъде всичко от този епизод, хора.
Ще се срещнем пак. Довиждане. Стига де. Довиждане, хора. И ми напишете в коментарите коя игра искате да играем, защото аз съм отечен.